Лифта работи ли, бе? Не. Това не е добре. Върнам се в Бъбрик. Не, аз си идвам. Запецнахме. Преебани сме. Слиза и той се она низа. Дигай! Слизай! Его Ицата. Хвърлям боба. Ето ги фото така ли си сесията? Ица, кое е това езеро, бе? Брат ми, Верми. Така ли се казва? Бъбрика. Направи Can you smell what the rock is cooking? Бързо засними. Дакия се къпе в Бъбрика. Дакия се къпе в Бъбрика. Пълен преврат на Бъбрика. Пълен преврат, бе. Бъбрика, бе. Мали да е хубаво, бе. Ето тук Мишо се възхищава на най-добре катарач. Ето една коза в натуралния хабитат. Тук може да се барне според мен. Караме да върша тук някакви съмнителни работи. Айде, добро утро! Ето ни с багата в Реното, разминаваме се на косъм с някакъв софийски автобус. Бага, къде се намираме в момента? Бистрица ли е това? Ще вземем закуски, по-скоро ти ще вземеш. Това е Бистрица и багата ме спира да взема закуски. Така. Къде са закуските? Там горе в ляво. Аха, добре. Ще си взема закуски, а иначе пътуваме към планина Рила и Седемте Рилски езера. Запътваме се към Рила, останалата част от бригадата ще я срещнем там. Те пътуват от съвсем друга локация. Това мисля, че е прецедент в историята на бригадите. Случва се за първи път една бригада от две различни места да тръгва и да се срещнем някъде. Просто не мисля, че преди е имал такъв случай, иначе много приятно. Слънцето тък му изгрява и почва да напича. Естествено на Михня. И така, в другата кола не знам какво става. Здравейте, драги удобчани и удобчанки. Тук сме с Мишо Нещев, Яна и Кристиян. Нали така? Да. Кристиян, това Кристиян отзад на багата брат му. По-малкия, той няма по-голям. Нали така, няма по-голям? Да. Добре. И отиваме към локацията, която е Седемте Рилски езера. Там ще срещнем с нашите другари и съотопчани, багата и Ицо, които са в другата кола и пътуват от друга локация, както те са самите, може би, се изразили. Не съм сигурен какво става там, все пак не съм там, няма как да знам какво става там. Опа, ето ни тук на лифта с Кристиян, големеца. Отзад са багата Яна. Еге Ицо и Мишо. Какви големци са. Ица! Здрасти! На лифта сме. Малко е високо. Еге, колегите отзад. Тук някакъв път има. Доста сме високо. И продължаваме нагоре. Запецнахме! Преебани сме. Лифта спря. Ето. Може да видите. Гледка топ, ама слънцето пече, ние не мърдаме. Преврат. Ето ни бригадирите. Мишо прави снимки на първото езеро, което вижда. Его Ицата. Хвърлям боба. Хвърля боба човека. Багата Яна вода от хорото. Ето ги фото така ли си сесията? Брат ми, Верми. Христо Петров се снима с езерото. Ица, кое е това езеро, бе? Брат ми, Верми. Така ли се казва? Бъбрика. Ето ми ги рапитките, а така и пирамидките. Ица ще ходи да ги играе. И в момента се вижда долното езеро, рибното и трилистника. А гледката е уникална. Цялата гледка, цялата панорама е просто страхотна. Сега се наближаваме до едно място, където се виждат много хубави трите езера.
Обаче ще запазя видеото и ще ви говоря разни глупости така. Значи Мишо, той по принцип хапва диня, много обича да хапва диня, ама не е фен на пъпиш. А паицата направо не може да диша дините. И си мислим дали ще е готино да му направим един чалендж, да му направим watermelon сандвич, да мека сандвич от диня и да му дадем да яде. Ето го Симба. Смехняли! Чакай сега да идем сам. Трябва да сме внимателни. Ето го долното, рибното и трилистника. Просто великолепно. Ето тук тръгнахме. Каза хижа Рилски езера, аз казах хижа 7-те езера, супер тъпни имена. Иначе, тръгнахме. Тук някъде трябва да сме според мен. Да. Така си мисля и то не остана, човек. Тук сме, катерим. Още не сме стигнали до нови езера, само 3 видяхме за сега. Ицата няма търпение да види бъбрика, неговото любимо. И аз не виждам проблем. Бъбрика! Бъбрика! Преди го нямаше този път, всеки ми дава. То ще стане. Мал нямам търпение да идем близо до Бъбрика! бъбрика. Бъбрика! Бъбрика! Да го вдишам. Да го вдишаш, бъбрика ли? Направи can you smell what the rock is cooking? Значи тук виждаме някои от тези езерата, не знам кое. Бързо, засними. Дакия се къпе в езерата. бъбрика. Дакия се къпе в бъбрика. Пълен преврат на бъбрика. Пълен преврат е, бъбрика е. Ма не дека хубаво е. Ето ни, тук на обяд. Мишо обядва с противно бокче. Тук обядват с сандвичи пържоли. На бъбрика, разбира се. Ицата, доволен, че се видя с бъбрика най-после. Да. За първи път на Рилските езера. Как го е, не съм бил, за втори си. На втори? Да. Кога си бил? Ама на бъбрика не съм идвал. И докъде си ходил? Само първите 3 видях. Защо така? Еге, Ици и Мишо, напреднаха. Тук има и водопад. Еге, нашите хора на моста. Ето, 4 участима пристигнахме на окото. Още позната като чото. Окото ли е това? Окото, да. Миша. Така да е, Мишо. Ето тук Мишо се възхищава на най-добре катарач. Какво викаш, Ица? Нещо ми се доплака. Ея сълзата. Там е панорамата. Ще идем, ще слезем до сълзата и това е. Ето тук виждаме окото. Там вече виждаме останалите езера. Само да се приближим да видим и бъбрика. Ето го долното, рибното, трилистника, Рибното, яко. близнаците, бъбрика, окото. Ето там е, чакайте да го приближим, не трябва да се фане в един кадър. Трябва да го фанем, няма как. Дошли сме, ще го фанем. Ето го е, сълзата. Сълзата, най-високото езеро. Ето една коза в натуралния хабитат. Ето козлите от Топия. Да! Слизаме към окото. Не го багат. Слизаме към окото. Слизаме. Миши малко подава. И така. Кръжим край бъбрика.
Връщаме се от там горе. Истина, не мога да повярвам на очите си. Кажи те очила откъде ги взе? От Гърция. 150 евро. 150 евро? Да. Екстра. Без нулата. Близнаците и бригадата. Отиваме, лифта не работи. По слухове, все още. Поне успяхме да го закачим с него. Нищо, че ни фана почти накрая. Абе, важи. Лифта нихта работен. Не баца изобщо. Нема надежди, утре сигурно ще дойде техника. Багата се смее, смешно му на човек, той си пуши цигарите, дреме му на разни работи му дреме там. Какво на бара? Някакъв камък свети. Много интересен камък. Да. И слизаме още горе до час и половина най-вероятно. Пешачката. Платихме си билети за отиване връщане. Измъдиха ни. Не остана. Какво пише там? 19, ние от 23 тръгнахме, остава до 1. Тук сме. Почти на половината път, срещаме ластата. Много хубава среща. Половината от бригадата избегаха надолу и така. Ето ние слизаме. Тук се вижда черни, още познат като черни връх. Вернич ръх. И общо това си име, с който е познат. Там се вижда лифта в бяло, въпреки че на видеото не знам дали ще се види. Гледката е много добре. Не знаем къде са нашите събригадири. И слизаме общо, зато горе-долу на половината, даже може би малко под половината. 25 секунди багата беше при нас. В момента той е спускащия се. Това е Яна ли? Не. Тя е Яна, май. Его, е там спускащия се в далечината. Стигна. И тук сме с Кристиян и Мишо. Прибираме се от Ентериевски езера. На слизане забравя да вметна, че ни удари малко дъждец. Имаше грамотевици над се чуха в далечината. Общо взето много голям преврат. Най-големият преврат за година. Най-големият преврат за годината. В крайна сметка да направим обобщение, пътувахме сутринта, тръгнахме в 6 и... колко е 50? 7 без 10. 7 без 10, да. И пристигнахме тук на паркинга, преди Рилските езера към 9:20. Паркирахме, взехме си билети за лифта, качихме с лифта почти догоре. И много малко не оставаше да стигнем, ама лифта спря и издърпаха ни с половин час на дизел. След това се качихме до езерата, нямаше ексцесии. Не се барали езерата със сигурност. Нали? Май да? Аз съм. И аз не съм. Директно. И такова. И на връщане се оказа, че лифта ще го правят най-вероятно утре. И слизахме пеша, час и половина горе-долу, плюс-минус. И долу на кабинката ни върнаха парите за целия билет, така че общо се качихме безплатно. Нищо, че ни пече слънцето половин час горе на лифта. И на слизане ни се еба майката. И на слизане ни се обра лайката. И общо това е. Нещо друго трябва ли да кажем? Леко съм недоволен. Яна, няма тя от среща. Чай, не сега ще обърне камера. Добре, сега ще обърнем, сега връщаме се. Ето колата Реното. Багата е шофьора, отпред е Ицо и отзад се вози Яна. Обратно. Багата е шофьора, ето е колата, багата е шофьора, отпред е Яна и отзад се вози Христо Петров.